Хайде да направим маслени бисквитки. Купа! Бъркалка. Бъркалка. И дървено такова. Почваме да правим тестото. Масло. Добре, много масло, бе. Цак, цак. Още масло. Така, стигаме толкова масло. Тъй като тук стайната температура не е толкова висока, ще го стопля в микровълновата да се разтопи, за да може после захарта да... Да. Захар. Щипка сол. 2-3 щипки сол. Ванилия. Отида навсякъде, не е в купата. Да има ванилия, да има. Още. Ако имате и течна, и течна, служете. Колкото по-ароматни, толкова по-хубави. И бъркате. Лимоновите, портокаловите корички. Ой, такова ще сложа. Може би малко бъркалих. Да има. Ама по-приятно мирише. Мисля, че ще мирише гадно. Истинския лимон мирише на трева. Токопър и магданоза. На някакви такива... Мирише уникално. Но трябва още ванили. Ще сложи такава ванили. 10 вида ванили. Вече наистина прекалих. Отделяме бълтъка, защото ни трябва само жълтък. Готово. Жълтък. Не бъркайте, като мен по принцип трябва брашното да стане вътре в купата. Още взето трябва да стане твърдо, но и мекичко. Много крехко. Ето ги нашите бисквитки. Ето малко ASMR. Слагате с малко водюни, както през това време си почиствате кочината наоколо. Засочвате тестото между хартиите, за да не залепва по самата точилка. И през това време, като правите сладките и ги нареждате, пускаме печката на горно и долно на 180 градуса. 180 градуса. Пингвин. Пингвин. Ето ги вече готовите сладки. Не се разтекоха, така че си запазиха и формата и всичко. И смятам, че са много готини. Тук уха е уникално. Усещаш как мирише? Да. И сега най-важното да пробваме дали са вкусни. Уникално. Направо се тъпът в устата. Цялата рецепта в описанието.